ли си? Как се казвате, господин? Огнян. Огнян. Да. Второто ви име? Киров. Огнян Киров. Огнян Киров? Христов. Христов. Да. А познавате ли Васил Левски Лъфът? Да. Как се казва? Нищо. Как Не. сте го предали? Като прави, гледа от ухото от интернет, Чанаккале Робокопа. Като минеш ардата Чанаккале, отиваш определена Европа. Оксиженът чисто е, хладно. Определена държава отиваш. Подземно. 3 врати, отваря се, колите, летящи чини и те хвърли и отиваш определена държава. Къде? Чисто. Къде? Летяща чинията отваря 3 врати, Чанаккале, колата хвърли определена държава. Чиста, хладно. А вие казвали ли сте се? Качвали ли сте се? Оръжие не бе. Качвали ли сте се на летящи чиния? Летяща чиниите всички са идват от Ардино. Ардино? Да. Къде кацат? Ардино касват. Да. Сроко всички турците изгонил от Ардино, само Нигерия и американците там са. И 50 летящи чинии паднали са там. Васил Левски Лъфа искаха да убиват. Моето сърце спря и четах молитва на ключа, християнски ключ. Есть горе-доле 6000 конски сили и после Васил Левски Лъфа щеше да умре в Германия. С кокомявкани прашинки сачми хвърлили са. И летящи чиниите паднаха. 49 летящи чини. 50 летящи чини. Едната летяща чиния издигна всичките. Мъничка дете. Християнски ключ на главата, летяща чиния, детето. Мъничък. Една годинка е детето. Компютъра бачка. И летящи чиниите дигна. Там ли си ги гледал летящи чини на компютъра? Не компютъра, бе. Терминатор 2 паяка показва на ухото ми. Васил Левски Лъфа. Синя. Васил Левски Лъфа, не? Да, синя. Камера. Жълто-синя камера. Васил Левски Лъфа. Терминатор 2 паяка. Показва интернета. И сега уче Нигерия, бате Unlimited, майка ми сиракта в Нигерия и летяща чинията отвори рехамаха на мене с червени костюми. Нигерианска летяща чиния. Всякакъв държава, всякакъв хора имат летящи чини. 50-60 летящи чини. Стига, бе. Цигани, турчета, българи, немци, германци, италианци, германци, американци, нигерианци, всички летящи чини различни са. А за Христо Ботев нещо знаете ли за Христо Ботев? Христо Ботев, Халил дядото дал сирак. Халил дядото. Халил Турчин дядото, Христо Ботев. Да. Брат ми е. Не е брат ми, чичо ми е. Чичо. Чичо ми е, Христо Ботев. И е с голе-доле. Да, чичо ми е.